Добре дошли. Да си призная, аз не обичам юбилеите, но така и така се оказва, че ги празнувам. Първо на 60-тия ми юбилей беше още живо яйцето. Тогава не беше затворено и го празнувах там до 4 часа сутринта. Идваха състави, беше страхотен купон, имаше изненади. И сега тази година, 70 годишния, също много се дърпах да го празнувам. Амиго, амиго! Como está? Muy bien, muy bien. Беше много трогателен. Дойдоха всички, които обичам, с които искам да видя. Даже дъщеря ми, Тейчето, която живее в Лондон. Имам внучка от нея на 3 години. Тя дойде точно на деня, когато празнувах рождения си ден с съпруга си Стивън и на другия ден на обед си заминат. Ами аз само един баща имам. И трябва да кажа, че всички говорят за него като преподавател, изследователя, нали, the explorer, какво ли не, с нали, другия Христо, като Христос. Обаче за мен той е тати и винаги е бил. И аз изключително имам само най-нормални детски спомени от него, като един страхотен баща, аз също така много добре си. За мен това е, като го описвам него като баща, е, аз ако му кажа тати, искам земята да се върти наобратно, той ще направи всичко възможно, за да го направи, държайки Антарктида в другата ръка. От колко време се познавате? Може би 60 години. Тъй като паралелно сме живяли в един квартал, паралелно сме учили. Той беше един интересен квартал с много инициативни момченца и момиченца, които, най-вече момченца, които си правеха разни луди свои игри. Живеем недалеч един от друг, около попа, това ни е махлата. И като малки водихме войни, детски, с мечове, с бомби, горната махла на долната махала. И така, горните идват и ние тръгваме отдолу, събираме се. Аз около старата зоологическа градина, от южната страна на граф Игнатиев, той от другата страна на граф Игнатиев. Христо. И общо взето сме карали едно и също детство, което преди около 60 години, че и повече, в него участваше много улицата и се деляха на махали. Нашата махала беше срещу нас и другата махала. Моето детство беше щастливо детство. Имам по-голяма сестра с 5 години. Бях малко своенраво дете, но поне на снимките, които виждам от тогава, съм бил така дете послушко. Не съм ходил на детска градина. Майка ми, тъй като си седеше в къщи и не искаше да работи за комунистите в разни шивашки предприятия, шиеше в къщи и готвеше и седяха в къщи. Беше модистка от Париж преди да започне Втората световна война. Там живея 5-6 години. Познаваше се лично с много от известните парижки моделиери и моделиерки, но нацистите нахлуха в Франция. Тя се върна в България, същото както остана и с баща ми. Архитект с архитектурно бюро. Това ми е спомена, как го срещах усмихнат да отива на училище с чантичката и винаги засмян създаваше впечатление на прилежен ученик. Това, което ме извади от послушковското ми детство, това беше спорта. И двамата отиваме, бяхме плуване в ЦСКА, плувахме заедно. Участвали сме в разни състезания. Да, той е пловец. Той е пловец, спортист. Аз мисля, че това е вродено.
Той ми разправил, че е стоял на пристанището тук във Варна и е мечтал и гледал корабите как отплават и той да отплава някой ден с тях. По цяло лято съм киснал в Варненското море. Морето то винаги говори, то ти приказва, то ти пее. Когато застанеш на морския бряг, то винаги или ще бъде тихо и ще гали, или ще бъде бурно и ще събужда други страсти в теб. Започнах първи клас, той като ме видя, че мога да плувам треньора, веднага ме взе в отбора и тръгнах по тренировъчни лагери. Беше ми много тежко, разбира се, в началото. Трябва да ходиш на тренировки, трябва да спазваш определен режим. Непрекъснато си по лагери, спортни лагери, т.е. ти си далеч от мама, тате, свикнах да бъда далеч от вкъщи. Това ми помогна много и в тези дълги престой на Антарктида, по 5-6 месеца. Но изведнъж доста се оправих и излязох от ролята си на послушко, а придобих и самочувствие. Плуването ми е абсолютно от него, той ме научи да плувам. И сме били на Свети Константин и Елена на дружба по това време, откакто съм била на 6 месеца. И отидохме веднъж, вече бях по-голяма, т.е. имам добри спомени. И отиваме в морето, и то много бурно море, няма спасители, нали, абсолютно забранено да се влиза, обаче аз с тати влизам навсякъде, мен въобще не ме интересува. И влизаме двамата и в един момент гледаме мама отвънка, нали, върнете се, какви ли не вече хора на плажа са събрали да ни казват да се връщаме. Ние почти не ги виждаме от вълните. До степен, в която ме ми стана лошо от колко вълнение имаше, но никога не ми мина през главата, да ме е страх. И се оказа, че има някакво невероятно вълнение, че какво ли не, някакви currents, които те влачат на къде ли не. Обаче, когато аз съм с него, той е най-великия за мен. Мен живота ми минаваше след училище веднага тренировка. Връщах се от тренировката, учих каквото има да уча, но за учудване бях много добър ученик. Имах отличен успех, без да седа и да уча много. Може би ми се отдавало да помна бързо. Български много ми харесваше. Наизуст знаех стиховете на Ботев. Ботев много ми харесваше. Сам пишех някакви стихоплетства, което ме вълнуваше, но интересно е, че от тези ученически години нямам любовни стихове. Примерно имам стихове, колко ме е яд, че ето човечеството изпрати хора на Луната, пък в нашата страна се говори за беритбата на домати. не за това е похално, което се е случило. Така че такива стихове съм писал, въпреки че бях в математическа паралелка, много не ме влечеше математиката. Бяхме ученици в гимназията. Той беше в гимназията, аз бях в един техникум. Така се случи, че попаднахме в една тайфа. Главно с покрайските, планините и така. Всички бяхме палвали. После ни дойде малко акъла. След казармата почнахме първи курс да се учим и то в природните науки. Тук вече започнаха нашите по-така близки отношения. Оказа се, че и той и аз слабост към природата. Аз биологически факултет, той в тъй нареченото ГГФ, геолого-географски факултет. Ето вече наближи изпита по исторична геология. Трябва да научите най-важните вкаменелости, които са характерни. Това е 277-а аудитория. Тя е аудитория към геоложката катедра на университета. И тук да си призная, едно са минали 30 години от моя живота, може и повече. Ги помисля и студентството, тъй като тук ми бяха основните лекции. И после като преподавател тук водих упражнения, после лекции. Все още Южна Америка е била свързана с Африка. Виждате ли как си прилича? Ими аз да си призная, доста случайно, с пръст на съдбата, избрах професията на геолога. И имаше кандидат студентски справочник и аз го разлиствах. Разлиствах и гледам геология. Кой е пък геология? Вътре 14 въпроса. Викам,
Аз 14 въпроса няма ли да науча, това е фасулска работа. Другите конспекти ги гледах по 40, по 50, по 60 въпроса за химия, за физика. Все пак ме влечеше така науките за Земята и си викам, дай ще пробвам геология. Казах на баща ми, той викам, сина, аз мислих, че архитект ще станеш като мене, защото си идвал с мене по архитектурни пленери, изложения, действително ходих с него. Той беше в Транспроект, тогава се правиха проектите за новата гара София. Той участваше, но като го гледах как цяла нощ седи и чертае, и викам, аз тук цяла нощ да седа и да чертая, я геологията се занимава навън, как след природата толкова скали има. Я си избера нещо, където не се седи в канцелария. Като дойдох в университета, просто като минах през долу централното фоайе пред аулата, замръзнах просто. Това е храм на науката. Викам, ето това е да бъде студент тук. Така че някак си външните фактори ми повлияха. Колко е красив университета, колко малко са въпросите за геология. После се оказа, че тия 12 въпроса или 14 ли бяха, те включваха цялата геология, която ние учиме за 5 години. Аз откъде да знам това? Хареса ми геологията, историчната геология, така да си фантазирам и да го правя като наука, каква е била историята на Земята преди милиони, стотици милиони години. Отвори се конкурс за асистент, спечели го, станах асистент. Нашето познанство стана много случайно покрай ни приятели, с които си бях купил магаре. И се искахме с това магаре да стигнем от Тетевен до Емине. Но по пътя магарето окуця, но все пак пристигнахме на Иракли. И какво заварихме там? Лагер на геолози и техния асистент Пимпирев, който беше основен ръководител на лагера. Там създаваше академичен вид на плажа с неговите занимания. Като разбра тази история с магарето, той много ни се смя, но предложи подслон. Абе, изобщо той успява всичко да организира както трябва. И най-вече прехраната на всичките тия хора, нали, защото и това беше сложно. Пък те си имаха дежурства и всеки без мрънкане, без си вършеше работата. Там изглежда започна всичко, за да се пренесе на хиляди километри нали, на юг. И още тогава той нещо спомена за някакво пътуване към Антарктида, което на мен ми прозвуча много смешно и започнах да го иронизирам. Викам, айде бе, Магелан, къде си тръгнал? Те не те пускат тук до Драгоман да отидеш, ти за Антарктида ми говориш. Но той имаше така идея още тогава и през годините работеше за тая идея. От край време си беше така съвсем целенасочен, много упорито целенасочен. Примерно ние отиваме да пием там под Липите, беха близко, отиваме да пием по биричка и така нататък. И вървим, виждаме го Христо, тича, аре бе, Ицан му викам, аз аре Ицане да ходим да пием по бира. Не мога, зет съм. За какво си зет, бе? Ама това е преди, може би, 40 години. От какво си зет, бе? Тренирам за Антарктика. А той тича в парка и тича и ние, разбира се, усмивката е до ушите. Айде, той стига да ходи в Антарктика, да ходим да пиеме бира ние, нали? И в тази връзка и двамата се отзовахме в техническо и научно творчество на младеща ТНТМ в Софийския университет. Двамата ще ходим по експедиции. И точно тук му се заби първия трън, да не казвам къде, търсенето на експедиции да ходи. И той и другите. Още през 87-ма година заедно отидохме в Хималаите. Тогава имаше една експедиция за изкачване на един много красив връх, точно под Еверест, Амада Блан. Аз бях алпинист там. Отидохме на тази експедиция, където имаше 20 човека научни работници, както се казва. Като сред тях беше и Христо Пимпирев, който беше още асистент. Но в групата беше Петър Берон, беше Румен Воденичаров, беше Иван Хайдутов, се светела такива. И там вече станахме истински приятели с Христо. Първо преживяхме холерата в Катманду, докато бяхме заедно в Хималаите. Там по сергиите се продаваха онези фусили или в каменелости от
стари времена, които Христо при това бях държал изпит при него. И той ми каза, какъв е този амонит? От коя епоха е? От кой век е? От мезозое, например. А при колко години беше мезозой? Кога умряха? Кога умряха динозаврите? И аз ако не кажа по времето на Ценомана, той ми каза, ще пиша две и така нататък. По време на експедицията аз съм се качил някъде на 6000 метра над морска височина. Той ми се обажда по радиостанцията и казва, донеси ми геоложка проба. И аз казвам, добре, взимам чука, очупвам един камък, който го слагам в раницата. След един час ми става тежък камък, аз вадя чука, чупя го на по-малък, чупя го на по-малък. И накрая занесох един камък, голям колкото кибрите на кутия. И като слязох долу на базовия лагер след един ден, той вика, къде е пробата? И аз му казах, ох, и две да ти пише е малко. От безкрайност, от студентски години, най-малкото от 40 години се познаваме с Ицо. По-сериозни контакти са някъде майче от 86-та година, когато се бяхме събрали една група ентусиасти на Мальовица, за да мислиме по какъв начин да отбележиме 100 годишнината на университета с по-нестандартни неща. Моя приятел физик Васко Бурев, той беше вече взел едната ниша, беше решил да прави експедиция в Хималайте, в индийските Хималай, да качи експедицията един изкачван връх. Разбира се, не 8000, но все пак е едно постижение спортно. А другата идея беше Ицова да се появи България на картата на Антарктида. И след две години и двете неща се случиха. Ицо направи нещо невероятно. От една почти непостижима, младежка, неясна мечта. Тогава бях председател на клуба ТНТМЕ към нашия факултет. То беше между другото най-свестната комсомолска дейност тогава, защото се правиха научни проекти, научни експедиции. Тогава създадохме една експедиция да изследваме потъналата гора край Созопол. Около това почна да възниква въпроса, ние къде ще ходим. И първото, всеки нормален така, човек от тази страна на Земята вика, абе, то е хубаво по тропика, нали? Там слънце, море, интересно го, тропика. Даде, ама тогава идеята беше, че ние сме тръгнали и веднага ще ни се натресат тук всичките началници. Да иска да ходят и даже няма не вземат. Аз викам, аз съм учен повече. Някъде не сме ходили ние българите. Ами той има един цял континент там, където са ходили двама-трима българи, то на руски станции, съветски тогава бяха. Дай да направим една наша експедиция. И гледах картите, като това всичко става, библиотеката, информацията се получава в библиотеката. Гледам един остров Александър, където има такива скали, които се разкриват и в България, където аз съм работил. И към то ще ми е лесно, ако там отида, въпреки че е на 15 000 км от България. Въобще широко ми беше около врата. И като толкова далече, толкова там, и че никой няма да иска да ходи на место нас там в тази Антарктида. И там почна да се въртат нещата. Поради пемпиревите особености, тая лудост трябваше да бъде доведена до край на инат. По всички възможни начини. Разбира се, един куп съвпадения. Написах едно писмо до замректора. Замректор тогава беше моят научен ръководител на дипломата ми работа. И след това на моята докторантура. Уважаеми професор Николов, във връзка за 100 годишнината, ние, младежите от геологи-географски факултет, искаме да организираме една експедиция до Антарктида, до остров Александър. Носам аз писмото, той го гледа, вика ми, сега ще уведоме и ректора, след това ми се обажда и казва, ректора каза да действат младите, пък ти няма да пречи. След това, разбира се, се оказа, че някой трябва да движи организация, администрация и всичко останало. И това се оказа единствено Пимпирев, поради, както казах, големия му инат и обратна захапка, че каква не е нещо, докато не го направи, не го пуща. То затова има Антарктида, заради тия точно работи. Защото те си бяха пречки, бяха и ние
служноти, едни приказки. Отивам аз пак при професор Николов, дай да поканим Майкъл Томсън, главният геолог на Британската антарктическа служба, да дойде тук, нали, на Александър искаме да работим, а те англичаните работят там. Просто да се задеме контакт, да видим как става, как се работи. Пращат му те покана да дойде тук и той моментално пристига след една седмица. Оказва се, че посещението на главния геолог на Британската антарктическа служба Майк Томпсън и подготовката за първата българска експедиция към Антарктида са запечатани от камерата на БНТ. Викнал съм и Борето, и Есен. Филмът така и не вижда бял свят. След 36 години старата лента среща първата си публика. Това е от 86-та. Това тренираме, бе. Да. Докторската градина, бе. Стига, бе, я. Симулирахме, че тренираме. Боре, много си млад тук, бе. Ей, Гостров Александър. Ти не си. The continent of Antarctica is 99% covered with ice. 99% от континента, от Антарктида, е покрит с лед. This does not sound very good for the geologist. Това не звучи много приятно за ухото на геолога. Посещението на доктор Майкъл Томсън в България е свързано с нашата идея да организираме антарктическа експедиция. Със създаване на една временна българска станция, сезонна, на Антарктическия полуостров. Очудващо е, може би, но ние видяхме много общи въпроси, даже сравнявайки материал в каменелости от Антарктика с такива, каквито познаваме по българските земи. Ама това не е влезло въобще във филм. Как си, това е суров материал. During the last two days to be able to visit the region of Елена, where we were able to examine... Водихме го в Елена да му показваме границата между юрския и кредния период. Той затова после ректора, като си тръгва Майкъл Томсън и ме пита, бе, какво да му искам тук цяла седмица яде и пи и го развеждаме, я да му поискам нещо, аз викам и да вземе двама души с тяхната експедиция. После го питам, аз бе, Майк, ти как така па веднага дойде? И викате, Foreign Office, като разбраха, че България се обръща за Антарктида към нас, а не към Съветския съюз, те казаха, моментално отива и там да видиш какво става. Най-близкият сателит на Съветския съюз от източния блок се обръща за Антарктида към нас. Руснаците, като разбраха, че сме поканили в България Майкъл Томсън и сме говорили български геолози да работят заедно с англичаните, те сами направиха веднага телефонен разговор с ректора и казаха, тука вие къде сте тръгнали на Антарктида с англичаните, ние и база ще ви построиме, след като искате да работите в Антарктида. И веднага аз и Борислав ни пришпориха да ходиме в Ленинград, срещи на високо ниво. И казахме, добре, ето отиваме на Александър, ние ще работиме, но ние там ще правиме наука, иначе с вас ще направиме база. И той вика, добре, на Александър може да направите база, руснаците, но там те имат една друга база, тъмън ще ги шпионират. Викаме, добре, добре, нали, ние отиваме с англичаните, другите 4 души ще дойдат с вас, да викат, да, разбира се. Антарктика, далечният бял континент, ме привлече не само с неизвестността и сировата си красота, но и с изкачащите изпод няколко километровия лед планински вериги. Научната програма, предвидена в първата българска антарктическа експедиция, има и включена задача по палеонтология и стратиграфия. Палеонтолозите и стратиграфите се занимават освен с търсенето на вкаменелости и с разчленяване на скали в слабо изучени и неизучени места на континента. Намирането на вкаменелости не само ще даде възможност да се определи възрастта на скалите, но някои от тях ще се окажат и нови родови видове за науката. Освен това, тяхното комплексно изследване, изследването литологията на скалите, ще позволи да се направи една по-точна палеогеографска картина на древните морски басейни в изследвания на район и тяхната връзка с морските басейни, съществували преди милиони години на континента.
Неясно защо целите и задачите на първата българска експедиция не стигат до хората. Резултатите от нея и успеха на антарктиците по-късно също. Аз правя личи ми упор. Правя корем. Мама си помагаш ръка. Да. Предстоят им 3 месеца сами в ледената пустош, спартански условия и бури, които ги затварят в палатките с дни и дори седмици. Изминават стотици километри с моторни шини, преминавайки над пукнатините в леда. Освояват алпийски техники за оцеляване. Изследват скалите, трупат безценен опит, на който ще супрат всички следващи експедиции. Как тръгнаха нещата, изведнъж се намесихме в една голяма политика, каквато Антарктида, а ние не знаехме, че е голяма политика. Просто се заиграхме, а то си оказа действително голямо нещо. Абе, точно като Магелан. Той като Магелан, както на времето той е мореплавател, е ходил да убеждава испанския крал и португалския крал, нали, да му финансират експедиция, така и Христо Пимпирев ходеше тук от врата на врата, особено в годините на социализма, при едни другари, при които, на които много трудно можеш да обясниш какво точно иска да направи. Получаваше съвети от главния ловец на републиката, от който зависеше. Абе, там ще замръзнете, бе, обличайте се с вълчи кожи. Също геология. С мене влезе и най-добрият ми приятел Милан Кузов. Баща му беше един от доените и най-известните оператори в телевизията. Така че с него веднага се запътихме към клуба за естетическо възпитание, където започнахме да се занимаваме с кино, с фотография. И когато трябваше да тръгвам за първата ми експедиция в Антарктида, какво да взема, разбира се, взех една камера, която тежеше много, а пък да не говоря колко тежаха лентите за нея. Това нещо, след като мина първата, втората експедиция, аз ги взех и съм ги забутал в един шкаф в университета, в моя кабинет. Но сега си сменяме кабинета, вече горе, по-голямо пространство, и като се зарових и шкафовете, и гледам тия пити. С какво е заснета тази? Еми с Красногорск. И тя е с пружина, защото и може да издържа във всякакви студове. Такава ли е? Такава, абсолютно същата. Аз съм виждал такава камера. Ето виждате с какво се е снимало. Това, между другото, са действително първите кадри въобще от Антарктида, кинокадри. Ще погледна за бактерии и за такива микроорганизми, които дали са прояли самата емулсия, защото емулсията е органично съединение. Качеството е уникално. Много добро качество на цвета има, наистина. Наситен цвят, контраст. Вау! Това е един океан с ледени късове. И това си ти, Боре. Това съм аз, да. Да. Ето го Джон Биско. Един стар изпитан кораб. А това, според мен, това е остров Ливингстън. Тогава въобще не знаехме, че остров Ливингстън ще се превърне наш дом. От нашето място. До нашето място до сега. Да. Ливингстън е само едночасова спирка на кораба по пътя за по-далечната цел на юг. Морското им пътешествие приключва на остров Уинки. Там се налага дълго да чакат подходящо време за самолета, който трябва да ги заведе до крайната цел. Замръзналият океан прави недостъпен за кораби остров Александър, крайната дестинация на учените. Предварително беше избрано това место, без обаче да преценим реалните условия, възможността за подход на корабите надолу. Без да ни бъде още ясно къде отиваме, как се стига до там, как се работи там. В
А тук разтварваме багажа за полевия ни лагер. За първия лагер. Първия лагер. Лизард. Лизард Нунатак. Ето тия пирамидални палатки опъваме, които са като същия дизайн, като палатката на Робърт Скот. Ето го и Борето. Тук се подготвя мястото за палатката. Това са кинаджиите, да? Да, да. Англия Телевижън, да. Англия Телевижън, да. Бяха дошли специално да заснемат филм. За тях беше интересно, защото сме чужденци. Отвъд желязната завеса. Тук беше и другото му така качество. Христо Пимпирев не го фаща никаква морска болест. Клатенето му е непознато на него, така че целият екипаж може да легне, той с капитана си пушат горе и карат кораба. И затова няма никакъв проблем да пътува и обича да пътува. Пак е тук късметлия, защото не ми става лошо. Аз винаги съм казвал, че това ти става лошо, това е вестибуларен апарат. Тоест, ти се раждаш дали ти става лошо или не. Това не е някакво, дето можеш да го възпиташ, според мен е абсурдно. На мен просто не ми става лошо. Но съм бил на кораби, където крена е бил 47 градуса. Това е почти ще се обърне кораб. Аз се радвам, аз просто се чувствах силен, че мога да бъда в сърцето на тази буря, да усещам, да чувам как вие кораба, как вие въжетата, как вие всяка частица от този кораб, как се трошат маси, столове. Да си призная, след първата експедиция ние веднага се събрахме и искахме да направим втората. Тогава моя колега Борислав Каменов, той каза, не, ние искаме да правим база, както сме си го решили, на остров Александър. Да, разказах, никакъв Александър, сложени са там къщите, толкова са удобни за достигане. И се породи един такъв конфликт между двамата и 89-та година изведнъж падна Берлинската стена, от никой неочаквано. И кой ще му се занимава с Антарктида? Аз за една бройка не станах депутат, защото бях близък с Петър Берон. 89-та година бяхме на експедиция във Виетнам. Той непрекъснато ви говорише, ето ще сваляме правителството. Той беше в екогласност. И тогава ми дадоха да си напиша биографията, да ме пишат на избираемо място в листите. Аз викам, аз политик няма да ставам и си скъсах биографията, даже бях написал и заминах за Колумбия. Ами не ме влече, предпочитам да съм свободен. Свободата повече ме влече. Ами аз бях първо една година в... Случайно видях, че има една стипендия за Колумбия и те взеха, че му одобриха. Един спомен, който не знам дали аз си го спомням или ми е разказван, така малко, но аз мисля, че си го спомням аз, е когато той се върна от... Той дали беше в Колумбия, бил тогава или в Непал, едно от двете, и се върна с брада, много голяма, много хипстърска в днешно време брада. И аз не го познах и толкова му плаши и се скрих зад мама. И я хванах за крака и казах, кой е този човек. И той, докато не се избръсна, аз не отидох при него. Винаги е бил абсолютно толкова... supportive. Толкова подкрепяш ме си. За абсолютно всичко, каквото правя. Не е типично, въобще никога не ме е потиквал да бъда геолог. Като избрах да бъда адвокат, беше толкова горд с мене. Той винаги е бил зад мен. Без значение какво. Аз спомням, че по едно време много исках да бъда оперна певица. Go for it. Нали? Беше абсолютно каквото и да било, той беше зад мен. В даден момент, беше много кратък момент, исках ядрен физик и той само тогава каза, може би все пак помисли си. Това, което ме подтикна обаче, беше за испанския. Като влязох в испанската гимназия, той беше толкова доволен, защото каза с испанците, имаме бъдеще. И до днешно време, винаги, когато има възможност да се изфука с моя испански, успява.
и много гордо го казва. Така че за мен да, той е тати, баща ми, който винаги е там и винаги е до мен. Върнах се в България и отидох в университета, те ми бяха изхвърлили бюрото. Той тогава, който заминаваше, той не се връщаше. Седи, бягаше от нашата страна, то беше една тъмница в цяла София, режим на тока, опашки по магазините за храна, какво ли не. И бях доста се отчаял. Едно нещо, което пак е от случайностите, помагащи, по едно време Христо замина в Латинска Америка и се върна испаноговорящ. Това пък беше една сериозна предпоставка да направим връзката с испанците. Защото испанците обичат испаноговорящи. Освен това, Христо им знаеше манталитета вече и, как се казва така, слабостите. И тогава срещнах една моя позната геофизичка, която питам какво правиш. И тя каза, аз работя за испанците и работя на кораба им Есперидес, който ги води в Антарктида. Викам, а знаеш ли кой отговаря сега за тяхната програма? Да, една кастилка. Даде ми адреса, аз си написах едно писмо. Ние сме тук, една група, може ли 6 човека да вземете нашия кораб, да си назвестиме нашите къщички. А и тя каза, ми разбира се, нас ни боли сърцето, като виждаме как се рушат. И така стана. Тогава правихме експедицията съвместно с Атлантическия клуб, тъй като аз се бях върнал от Колумбия, нищо не ми беше ясно, докато Соломон Паси, който ми е така кумшия, докато аз живея там около Попа и той около Попа. Той вече беше бил депутат, създал Атлантическия клуб и тогава направихме Антарктическия институт. И общо взето изигра голяма роля в събирането на средства за тази първа експедиция. Фактически съдбата ни помогна да оставим къщичките на остров Ливингстън, където руснаците са мислили това място да бъде за тяхна база, Южния залив на остров Ливингстън. И там, където са искали, само че се оказва, че 2 месеца преди това са сложили своите къщи испанците. Така че голям късмет беше испанската, нямаше още да продължиме да седим на Антарктида, особено в първите години, когато нямахме и така очевидната подкрепа от държавата. Но те съвсем от добра воля, от приятелство и се харесаха. Просто те предпочитаха да имат съседи до тях, да не бъдат сами, когато се връщаме. Ние вече 4 месеца бяхме, ние заминахме ноември и се върнахме през март. Беше подготвил едно така доста триумфално посрещане, даже през ВИПа ни вкара да излеземе. Викаме, неща през ВИПа, бе, Мони. Не, вие тук, журналистите тогава ни емнахме, станахме така по-известни. Ето 2 къщички, имаме база в Антарктида. Се създаваше един ореол около Антарктида, но това си беше вярно, защото тогава нямаше и много средства, всичко беше на Прусия, а разбира се главният просещ, да не казвам името му, Христо Пимпиле. Ходеше да урежда срещи с това главния. Въпреки страшните години, наистина в периода на криза, с никакви средства, просто ентусиазма беше той, дето със стоицизма си Ицо успя да преодолее всички тези трудности. Той като барон Мюнхаузен, нали, сам се издърпва за косата. С Ицо се познаваме от 1999 година, когато ми беше първата експедиция, сезон 99-2000-та. Така че от романтичните години още сме заедно, така да се каже. Той не е човек на думите, той е човек на действията. Нали, Христо е човека, който може да ти звъне и ти каже, знаеш ли, просто трябва да събереме пари, защото хората заминаха на експедиция, но няма. Това беше 90-те години, когато нямаше никакви пари за Антарктическия институт, но трябва да съберем пари да им купим билети, за да могат да се върнат. И да кажем, тогава тръгваме по приятели и събираме по 100 лева или по 100 долара. И такива години имало в антарктическите експедиции. Нямаше кораб. Що е познатото това историческо и трябва да си има дата, мисля, че беше
95-та година. Срещахме се най-често в яйцето. Той е човек, който може да запали хората за нещо, което даже те още не знаят точно какво е, но самият му непретенциозен ентусиазъм, който той излъчва, заразява. Освен това, знам, че и студентите много го обичат. Никой не може да се сприятелиш с студентите, ако те те наблюдават като човек, дето ще им натрапчиво ще им каже точно какво трябва да мислят. Трябва да изглеждаш напълно изпълнен с любопитство те какво мислят. Това е демонстрация на уважение към този, който те първа започва. Ти му внушаваш, че сте равни, само че ние знаем повече, защото сме по-стари. Е, това е магията на отношение. Това е Христо Пимпирев, аз вече описах. Притежава умението да влиза в душата на човека без да се натрапва. Виждали ли сте го в ролята на преподавател? Той мисля, че винаги е в тази роля. Той повтаря много. Трябва, като ти каже едно нещо, ще го повтори още веднъж. Винаги, каквито и картички да си подпише, винаги ще напише датата и града. Даже и WhatsApp, ако прати, в смисъл, винаги ще бъде много добре документирано. И той винаги иска да учи и да казва на хората как да правят нещо. Той е обичлив. Той е човека, който успява да накара хората да го чувства по един по-близък, да скъси дистанцията и след това да го приемат като приятел. Трудно ми е да върна в най-първите години, първи спомен. Изключително така усмихнат, доброжелателен човек, който всеки път, като те срещне, вика, и какво правиш, как си? Харизматичен човек, който страшно лесно увлича хората след себе си. Това е дарба. Такива хора, трудно, няма такива хора, в смисъл, те са единици. Да можеш да поведеш също, това са водачите. Да можеш да поведеш хората след себе си, те да ти повярват и ти да тръгнеш безрезервно след тях, което е уникално. Значи аз помагам за тази идея Антарктида още от 97-8 година. Тогава имах възможност и финансирахме експедициите през различни фирми. А пък аз от 20 няколко години имам лодка и плавам. Тогава нямаше и кой да навигира лодките. Това са 15-та, 16-та, 17-та година. И аз се хванах и 3 години подред ходих. В този момент доста товари пренасяхме с нашите лодки, които може би ти ги знаеш, зодиаците. И да речем, разтварваме от испанската база, ако им остане някой полезен за нас товар, или пък от кораба разтварваме контейнери. През нощта ставаш, превозваш хора, защото на другия ден идва буря и трябва да ги качиш на кораба. Или пък да ги закараш до испанската база, пък те да ги откарат до испанските кораби. С Перидас основно плавахме тогава. Вече когато сме били на Антарктида, ми е доставило голямо удоволствие да го видя в една сложна ситуация. Примерно един кораб се е развалил, нещо е станало, не може да вземе нашите полярници от нашата база. И в този момент вече Ицо е в вихъра си, идва в Куцто куче, където беше радиостанцията ни, и от Данчо, радиста Данчо, казва: опитай се да ми намериш някой кораб по радиото. И Данчо търси, след 10-15-20 минути някой се обажда и Ицо почва да бърбори. Той, Ицо, е чаровник, знае испански, всичко го познават, и той почва да обяснява какво става. Българите имат сериозен проблем, не могат да се тръгнат, кой може да помогне. И горе-долу за ден-два винаги някой кораб се откланя, за да свърши работата. Втория път, когато бях там, имах една рана на крака, но там се отвори наново. И не може да ме лекува доктора. В един момент той загуби доверие на доктора. Каза: абе, та рана не минава. Докара испанския доктор. След това дойдоха още двама доктори. Следващата смяна направиха един консилиум и се оказа, че раните в Антарктика не минават. Липсват някакви бактерии, които стимулират растежа на кожата. Аз съм в това отношение
негов кръстник, защото казвам, това е големия бял баща, който успява да реши един и друг проблем. Ицо е много контактен. Той е, как да кажа, създава добро чувство за партньорство в всеки човек. Много е, как да кажа, отдаден, точен. Там при него няма да те избудалка, нещо да те подведе. Ми каже ли го? Ми казвам обратно за хапка. И над. Каже ли го това? Става. Обажда се, ти толкова си. Това нещо е желязно при него. И колега, и приятел, това при него работи. Неговата комбинативна мисъл, хем комбинативна, хем целенасочен. Отиваме на съвещание. Знаеме, че там ще срещнем хора, с които трябва да работим. По някакъв начин трябва да измислим по какъв начин и да бъде решено как ще бъде проведена експедицията. Христов общо линии мълчи, драска на едни лищчета, така и изведнъж казва: сега ще говорим с тия, ще направим еди как си. И то винаги става. Успях да се уверя в начина, по който той успява да създаде своите международни контакти. Той беше там живата връзка между испанци и българи. Нашите бази са на около 5-6 км една от друга по преследника и на 2-3 км по вода, но тогава нямаше моторни шини, поне ние като българска база нямахме. И се опитвахме преследника с ските на рамо. Христо всъщност изгради най-важната връзка с испанската база, където на мен ми се наложи да прекарам доста време. И си давам сметка Христо как беше всъщност езиковата връзка, спойка между двете станции. Ицо е дипломат. Спомням си една интересна история. Така ще беше случило, че повече от месец живеех на палатка, далече от базата. И една вечер идва Ицо. Така се радва, че всичко е наред. Изглежда хубаво. Тук е български полеви лагер. И казва: и този жалон е много хубав. Дай ще поставим тук българското знаме. Радва се, че се разширява територията, на която постоянно действаме. После обаче малко се замисля и вика: не, няма да поставим знамето, защото това място вече е малко по-близо до местата, които работят испанците. И те не слагат знамена на местата, които работят близо до нас. Не е естествено и да сложим. Нещото, което винаги ми е правило впечатление, всяка вечер Ицо отива в куцото куче да слуша Радио България. Данчо седи на радиото, намира го, така че това беше традиция, която той спазваше независимо от времето. Виждала съм го така сърдит за нещо, но като че ли не съм го виждала да изпадне в гняв, аз лично. Може би така, наистина, неговата гъвкавост знае кога, как. И както казах и преди, знае да се огради с хора, които да могат да го следват винаги. И действителност няма предатели, както казах преди това. Когато той е дежурен, всичко живо трепери, защото той се събужда пръв, взима едни тенджери и почва да дрънка. И се чува неговият метален глас, който много редко се чува. Какво спите? Не сте дошли тук да спите. Тук не сте на почивка. Така. И не позволяваше на никой да спи по-дълго. Мисля, че той не би простил на хората, които се отказват от мечтите си. Защото той не разбира това. За него да следваш мечтата си е най-важното нещо, което трябва да направиш. И ако не го направиш, за него сигурно това е нещо, което не може прости. Работейки с Христо и бидейки с него всеки ден, разбираш какъв мечтател е Христо. И хем човек, който има мечти, смело вярва в тях и хем успява да си ги превърне, да ги реализира. Последният пример, разбира се, е кораба. Аз съм много щастлив от току-що завършилата експедиция. В момента корабът се завърна на пристанище Варна. И експедицията, и това първо плаване на български кораб –
под български флаг да се стигне до Антарктида, направи научни изследвания за пръв път в Южния океан, се получи. Тук съм на капитанския мостик на нашия български научно-изследователски кораб Свети Свети Кирил и Методий. Корабът е направен за световния океан, не само за световните морета. И това е една моя така сбъдната мечта. Мен корабите са ми в душата. Откакто го познавам, Христо винаги е говорил, че мечтая за кораб. Бидейки антарктическия стопаджия, показвал ни е безброй пъти как всъщност нещата могат да се случат без да имаш нищо. Тоест, неговата мечта за кораб, тя винаги е седяла. Ето картата на Ливингстън. Натам сме тръгнали. И когато се появи възможността, той просто успя да реализира на 100%. Тази мечта, която беше за кораба, се осъществи, въпреки че имаше много скептици, имаше и критици, но в крайна сметка нищо случайно няма. Така Антарктика си е неговия живот. Дали е щастлив сега на седмото небе, според мен? Наистина огромна сбъдната мечта, която отваря огромни възможности от тук нататък. Минахме в нова орбита, по-висока орбита. Вече не сме просяците, които отивахме в Антарктида, където има място, където има възможност да пренесеме нещо. Това ни беше много голямо ограничение да пренесеме апаратурата, материалите, които ни трябваха за една и по-сериозна и научна дейност, въпреки че имаме изключително активна научна дейност в Антарктика, но трябваше ни кораб. Тази година беше различна. От тук нататък ще можем да говорим за оптимални варианти. Тоест да сложим на първо място себе си, а не да се съобразим с това, което ще ни предложат нашите партньори. Това беше един подарък за мене. Просто толкова бях развълнуван, когато корабът точно на 13 февруари беше в Южния залив на остров Ливингстън. И целият екипаж на кораба, и логистиците, и медиите, и учените направиха едно трогателно послание към мене за моя рожден ден, което беше неописуемо, тъй като беше голяма изненада за мен. Професоре, този кораб и това пътуване са твоята голяма битка и мечта. Ние всички само те следваме. Този кораб и това пътуване разкриват нови хоризонти, които ти видя и проектира. Този кораб и това пътуване са венецът на всичките ти усилия. И за това пожеланията ни са искрени. Бъди здрав и не спири да ни водиш и пази енергията от порива на твоите идеи. Бъди целеустремен, за да тресираш нови пътища на планетата и във Вселената. Съдбата се намесва, защото на 13 февруари е рождения ден и на българската полярна база, тъй като тогава ние открихме нашата нова постройка. Това е порода хора, той няма да се умори. Естествено, че е луд. Има ли нещо в историята на света, което да е направено от нормални хора? Некой ще тръгне да открива Америка, ако не е луд. Отдаденост на кауза, това е основното качество, което е предшествено от избора на кауза, и той е хванал точната кауза в точния момент. Генетично, може би, е заложена тази амбиция, това преследване на целите. Трябва да има някаква идея, която я стиска здраво и я преследва докато стане. Това е най-главното, за да бъдеш Ицупин Пире. Аз мисля, че величието идва от това, че той е като куче скокал. Няма да пусне. Като става въпрос за каузата и за Антарктида, докато спи, съм в Антарктида, докато говори с, нали, докато е на ски, докато е с дъщеря ми, нали, е Антарктида. Просто Антарктида е в
кръвта му, в костите му. Много, много се гордея с него за това. За Христо най-добре да говори някой като Серванти, защото Христо е като рицар, който вярва, че под Южния кръст се случват чудеса и той наистина ги направи тези чудеса. Защото сега България в Атлантическия договор гласува наравно с Китай, Русия и Америка. А близка Турция не може да стане член, ако не се поклони и тупне чело пред Пемпирев. Такъв тип хората нямат предел. Те върват стъпка след стъпка. Надграждат едно след друго, едно след друго и то върви нататък. Енергията му е нескончаема. Ако трябва да си върна живота назад, го връщам по същия начин. Просто съм щастлив с това, което съм направил, което съм изпитал и съм благодарен на съдбата. И на всички около мен, които бяха с мен, които са с мен, да направим това, което направих.